Какво става, хора? Днес ще играем тази игра. Забрах как се каже. Първото всичкото е миналото. Той също. И третото. Но става само боса. И после за малко тук. И после на това последното. И чуем към друго сигурно. Но дайте с вас. Само трябва да таком тази реклама. За вас ще бъде една секунда. Готова една секунда за вас мина. Ето както имам вече 5 живота. Преди бяха 0. Преди малко. Сега влизаме да се бием с този бос. Аз тук малко ги знам. Че бързо го ударя. Бам! Хоп, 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 хоп. Няу. Бум. После аз той го знам. Тук при това минах няколко. Не! Много съм тъп. Полека. После пак също май. Оп. Толкова си му да е трудно, бе. Хора, ще видим какво ще се получи. Но да бие този шиба бос. Сега какво беше? Сега това трябва да се появи някъде. Сега ще падне един. Откъде дойде шибаната умряла бомба? Не казват начало. Ето. Ай, гръмвай. Сега откъде ще дойде другата бомба. Оп. Готово. Сега не знам какво стане. Блъскайте. Блъска. Не! Хора, значи за 2 минути ще бъде това клипче. Това беше всичко от мен. Малко клипче стана. Това беше всичко от мен. Бъдете живи и здрави и чао!